No gunshots, but they getting low, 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 low. И здравейте всички, аз съм Armor HD и днес снимаме първи епизод в Ендергот. Тук с мен е Харал. Да, вич. И сега ще ви разведем горе-долу из нашия хом и така нататък. Защото сме на НП епизода. Това е спауна, тук има разни честове, можете да слагате, ето тук си взех. Да, е сега... Не, точно лек ще сложа. Ето ти, гледаш ли? Вземай. Това е моя ендър чест. Чакайте, че ми лагва. Съжалявам да лага. Съжалявам, че виждате тъпото bandicam.com. Нещо не мога да го пратя в рапс. Бъгва се. Знам. Това е моя ендър чест. Може да спрете на пауза да си гледате. Сега ще отидем в нашия хоум. One min. Значи, тук са рандом честовете, които слагаме всичко, а пак тук са на тия къде търс. Това е на хуе честа, тук да служим. Те двата честа са мои. Имам разни глупости, това са на Харал и това с перлата на Кръзи Найсла. Нямаме доста материали за полшенки, ние доста отрано така съживаме. Тук също нямаме на обсидиан. Защото вчера го изхабихме за тази стая. Тя е малка, бе, как ще го? Виж, да, много е малка, значи му... Виж... Само 5 на 5 блокчета. Да, само 5 на 5 блокчета, нищо... Даже с 25 обсидиан я направихме просто, нищо не ни отне. Вижте, точно с 25 блокчета е направено. Само дето на хуя му свършиха парите, ако по обсидиан. Няма нищо. Той имаше само 20 000. Значи канала не е този човек, Харал ще бъде в описанието. Мале. И сега ще отидем на първия ларп. Чакайте, че ми лага нещо, съжалявам да лага. Първият ларп е ларп бонус. Представя, че на ларп бонус може да слагате едни нотки, които ви спадат от вотовете и ви дава разни наградки. Най-обича да дава диаманти. Да. Тук отгоре са бонус джамповете. Аз съм ги минал всичките, не съм се сетнал. Бях се сетнал хом, обаче ги тъмнах, защото не ми стигаха за други глупости. Его това е кварт джампа, там някакъв разноцветен джамп и дървен джамп. Следващия ларп е ларп дъпа шоп. Там може да си купувате неща, най-важните за факшн серверите, може да си ги купувате с дъпа points, които се купуват от сайта, обаче на мен нещо ми се е бъгнало и ми пише, че няма такъв ник, въпреки че в момента пише, че има човек на име Armor HD. Няма нищо, ще ви да мога да питам админ, не това бъг. Его, тук може да си купувате пари с дъпа points в играта пари, нали? 25 000 долара, 50 000 и така нататък. Его легендарки, работи. Какво обрадва там с панерите, крипъри, яйцата. Най-важните работи за факшн серверите е там, фулсет. Другия ларп, който трябва да ви покажа. Ларп мини геймс. Микровълновата. На ларп мини геймс има 4, мисля, различни мини игри. Първото има парена, дето си дигате скилите като биете мове. Второто е нова се едно, да като се биете мини геймс. Точно тая. Другото е Ender Seek, това не го знам какво е. Ако някой може да обясни в коментарите, ще съм благодарен. И това е One in the Chamber. Това също не знам какво е.
Така че е кеф. Другия LARP шоп, който смятам, че трябва да покажа. Там си купувате с пари от играта неща, за да оцеляте. Повечето неща могат да се намерят, но някой като примерно яйцата не могат да ги намерят, не могат да ги намирате в... Как бе, яйцата се намигат навсякъде, особено те на клипа, където се намигат с... Да, точно. Този... Аз ти говоря за самата игра. Тук има седла, гледам такива закони. Доста работи има. Може да се ги видите, има... Мисля, че легове в момента няма в шопа. Как ще няма, бе? Май няма, защото... Има. Да. Има доста работи, ще си ги видите като дойдете. Всякакво да време. PvP епизоди сигурно ще има, ама трябва да го правя този лак. Скоро ще вземам нов процесор и RAM памет, така че нямам се оправи. Трябва ми. Значи сега може да им на LARP Help. Да видим там какво става. Айде, български правила. Майко, тия хора се играли дълго време да го правят това. User rules по faction user. Гати, колко се играят? Chat rules, аз към user rules. User rules and bans. Майко, сега си отчита. Аз не мога. Да, като дойдете си прочетете правилата, защото догоре даже не виждам. Ето е някакво размама, някакви тени. И това мисля да бъде като за първи епизод. Очаквайте още клипове, абонирайте се, лайквайте и баба.